Аз добро утро на всички. Добро утро. Има ли тук хора? Добро утро. Просто така ми е странно. Мислих си за... Да, странно ми е, като не чуя никой да каже добро утро. Това исках да кажа. Излетя мисълта. Може би някой да очаква да направя политически анализ на ситуацията днес. Няма да правя политически анализ. Това ще го направи всеки един от вас, да си анализира ситуацията. Това, което не веднъж съм казвал и ще продължа да повтарям и убедено да прокламираме, че ролята на пастира е да покаже, да сочи към Исус Христос, да води към среща с Исус Христос. Да бъде средство да огрява светлина. Божието Слово да ни разкрива истината. И когато ние познаваме истината, когато познаваме Божиите принципи и начини, по които Той работи, ние сами да изберем, да ги следваме и да ги прилагаме във всяка една област. И в политиката, и в професията си, в която работим, и в семейството си. Защото няма готови рецепти. Ще гласувате за този. Ще правите това вкъщи. Ще лягате, ще ставате в толкова часа. Не, не, не. Това е въпрос на личен избор и всеки един трябва да се научи да основава живота си върху канарата Исус Христос. Да избягва лъжата, да стъпва върху истината. Да инвестира в това, което е добро и да не харчи парите си за това, което е зло. Да не участва в кроежите на тъмнината, но да съдейства на светлината, да се бори за правдата, Божията правда, не нашата човешка правда. Така че това е, което се моля и искам и всеки път, всеки ден да изграждаме това нещо и всеки път, като се събереме да слушаме Божията истина, така че да порастваме и да не бъдем дечица завличани по разни и странни учения. За тая цел четем Божието Слово, но преди това искам да ви покажа две книги, които ще ви препоръчам да си купите. Една нова книга или преиздадена на Макс Лукадо, когато Бог прошепне твоето име. Той е така интересен автор, популярен и говори добри неща върху Словото, може да я намерите отвън. Другата е Библия и е на добра цена. Тази Библия е същата, която и аз чета. Ревизирано издание на Библейското дружество и е на добра цена, така че може да се възползвате от тези две книги. Знам, че все по-малко се чете хората, все по-малко четем. Аз се надявам аз да не чета по-малко и надявам се вие да не четете по-малко, но за съжаление такава е тенденцията. Всичко наготово, всичко да се гледа, да е предадено визуално в формата на клипове или кратки филми, което не е лошо да го имаме, но е много лошо да спрем да четем. Така че ви насърчавам да четем, да не спираме, да храним ума си, защото като се храни тая плът, който се е за плътта, ще пожене тление, а който се е за духа, жене вечен живот. Така че да храним ума си с истината и с добри неща, да мислим, да се развиваме. И така, днес продължаваме с Евангелието според Йоан, петата глава, много интересна глава отново, все по-дълбоко ни вкарва апостол Йоан в среща ни с Исус Христос и с разкриването на това, кой е Той. Да не забравя, искам да поканя всеки един, който все още няма водно кръщение и е решил да направи крачка пред Бога, може да го стори, искам да направим следващата група, така че може да се обади на Вили и съвсем скоро ще направим такава крачка, да вземете водно кръщение, тие от вас, които нямате и искате, така че може да се запишете при Вили. А ако някой не гледа и иска да вземе водно кръщение и не е тук да се запише, може да ни изпрати някакво послание или съобщение и ще го включим с телефона си. Ще четем пета глава. Така че може да ви поканя, искам да ви поканя да си отворим Библиите. Пета глава на Евангелието според Йоан.
След това имаше юдейски празник и Исус отиде в Йерусалим. А в Йерусалим, близо до овчата порта, се намира капалнята, наречена по-еврейски Витезда. Което няма нищо като че ли общо с еврейския термин, който е Бетцата, която има пет предверия. В тях лежаха множество болни, слепи, куци и парализирани. И там имаше един човек, болен от 38 години. Както виждате, прескочих 4 стих и част от 3. Това, което прескочих, го няма в ранните ръкописи, а е добавено по-късно. Но ще го прочета сега отново, за да видите разликата. В тях лежаха множество болни, слепи, куци и парализирани, които чакаха да се раздвижи водата, защото от време на време ангел слизаше в капалнята и размътваше водата, а който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да беше болен. И там имаше един човек, болен от 38 години. Исус, като го видя да лежи и узна, което е много интересен термин, узна, и знаеше по-скоро, че от дълго време вече боледувал, му каза: «Искаш ли да оздравееш?» Болният му отговори: «Господине, нямам човек да ме спусне в капалнята, когато се раздвижи водата, но докато дойда аз, друг слиза преди мен.» Исус му каза: «Стани, вдигни постелката си и ходи.» И човекът веднага оздравя. Вдигна постелката си и започна да ходи. А този ден беше събота. Затова юдеите казаха на изцеление: «Събота е и не ти е позволено да вдигнеш постелката си.» Но той им отговори: «Онзи, който ме изцели, ми каза: „Вдигни постелката си и ходи.“» Попитаха го: «Кой е човекът, който ти каза: „Вдигни постелката си и ходи?“» А изцеление не знаеше кой е, защото Исус беше се измъкнал оттам, тъй като имаше голямо множество на това място. По-късно Исус го намери в храма и му каза: «Ето, ти си здрав. Не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо.» Човекът отиде и извести на юдеите, че Исус е, който го изцели. И затова юдеите гонеха Исус, защото вършеше тези неща в събота. А Исус им отговори: «Отец ми работи до сега и аз работя.» Затова юдеите искаха още повече да го убият, защото не само нарушаваше съботата, но и правеше Бога свой отец и така правеше себе си равен на Бога. И спираме до тук, това е 18 стих. Много, много, много интересна картина. Много интересна картина. И сякаш постепенно, постепенно Йоан декларира все по-силно, че Исус Христос е Бог, въплътение Бог. Да, човек, но и Бог, който има ясната претенция, че е Божия син, че е Бог и го доказва с всичко, което върши. С това, че владее над съботата, затова, че владее над греха, владее над болестите, владее над целия свят. И искам това да го подчертаем отново и отново. Кой е Бог? Бог седи ли да гледа отстрани какво става и да не може да е с вързани ръце, да не може да направи нищо? Или ние сме познали един Бог, който управлява целия свят и всичко е в неговата ръка и нищо не излиза от неговата ръка? Оле ли, какво стана сега? На къде тръгнахме? Ще се провалим. Не. Бог управлява. И ако ние сме в неговата ръка, всичко се действа за доброто на нас, които обичаме Бога. Не може да се провали Бог. Не може, защото е Бог. Иначе не е Бог. И така, виждаме, че след тия неща имаше юдейски празник. Предполага се, че това е юдейският празник Пасха. След тези неща Исус отива в Йерусалим и отива в капалнята Бетцата или Витезда. И Бетцата означава дом на милост. Или може да значи дом на течаща вода. Но на мен ми харесва повече дом на милост. Всъщност той означава точно това, дом на милост. И ми е много странно, сега отваряме една скоба, как така ги измисляме тези имена на български? Вероятно са заимствани от руски. Тая транскрипция. Витезда. Бетцата. Това е което е на еврейски и така би трябвало да звучи. И в тези капални, сега както ви показах, има една добавка, която очевидно са вмъкнали по-късно, за да обяснят защо изобщо
има там хора и какво се случва де-факто, какво чакат. И поверието е, че слиза ангел, размътва водата и който слезе във водата, пръв той бива изцелен от всякаква болест. Вероятно се е случвало нещо, но това няма никакво значение. Посланието тук е много красиво, защото ни показва няколко неща. В тази група хора, измежду тази група хора, имаше един човек, който от 38 години беше болен. И той беше самотник. Нямаше си никой. Никой не да, когато се размъти. Защото той сам не можеше да отиде до водата. Той беше напълно безпомощен. И аз си задавам следните въпроси. Какво го привлече Исус Христос, този човек? Той няма никакви резултати, никакви заслуги. Абсолютно безполезен човек за обществото, който даже лежи на раменете на обществото. И си зададох и този въпрос. Абе, как е оцелял този човек? Няма кой да го пусне. Кой му е носил да яде? Кой го е преобличал? Кой се е грижил за него? Никой. И другото, което си зададох като въпрос е, какво представлява 38 години? Има ли някой измежду нас, който е под 38 години? Мога ли да видя ръце на хора, които са под 30? И аз вдигам ръка. И аз съм под... под 38. Аз съм под 58. Под 38 години. Какво ще кажете вие за това под 38 години? На тия години, които сте. Как ви се струват? Малко ли са или са много? Малко са, ще кажем. Ама са и много. Това е целият ви живот. 38 години. И като си мислих за 38 години, че са много, се сетих изведнъж за Алеко Константинов. Някой ще каже, какво по-общо има Алеко Константинов? Ами, Алеко Константинов е герой, който може би по-младите и хабер си нямат кой е, но той е един българин с така доста голям принос, както в политиката, много интересно, така и в литературата. Този човек написва книгата Байганю и от пътеписа от Чикаго и назад, до Чикаго и назад, и става много популярен и известен и слага едно много добро ниво в българската култура, повдига нивото и си отива на 34 годишна възраст. Алеко Константинов умира на 34 години, убит при опит за атентат над един политик. И вместо политика да бъде убит, друг политик, убиват Алеко Константинов. И той си отива на 34 години. И аз се видях в сравнение с него като едно джудже. Той човек за 34 години какво е направил и аз какво съм направил. И отново се сблъсквам с тази светска идея, това светско разбиране, че човек, който има стойност, е човек, който е направил нещо в този живот. Човек, който не е направил нищо в този живот, той няма стойност. Какво си направил този живот? И тук отварям и още една скоба. Хората на моята възраст почват да се чуят, какво направих аз този живот? Какво направих този живот? Не се ли пропиля моя живот? Има ли нещо стойностно и смислено в моя живот? Какво ще оставя след себе си? И още е рано да мисля за това, ама може и да не е. Де да знам, може да не съм утре тука, може и да съм тука след още 50 години. Де да знае човек. Но си ги задаваме тия въпроси, мъжете на тая възраст, даже още от 40 години почваме да си ги задаваме, та чак до края. И човек изпада в депресия, защото каквото и да е направил, се е малко. Защото, каквото и да направим, хората в този свят, да ни ценят, да ни обичат, да сме уважавани. А всъщност това е светския стандарт. А тук виждаме божествения стандарт. Той човек не беше направил абсолютно нищо. 38 пропилени години. Болен. Бори се да отиде и да се цопне във водата. И няма кой да го пусне. Цели 38 години. Безмислен и празен живот.
Бог не се интересува от него. Обаче истината е, че Исус Христос отиде при този човек и той беше слязъл на земята, за да достигне и до този човек. И виждаме в разказа на Йоан, че той подбира хора и не само ги подбира, но разказва за такива случаи, в които Исус Христос отива да се срещне лично с тях. И един от хората е самарянката. Презряна, блудница, отхвърлена, нищожна, буклук. Но Исус Христос не я вижда като буклук. Той отива да се срещне с нея. И този човек абсолютно непотребен за обществото. Исус Христос не го вижда като такъв. Той е скъпоценен в неговите очи. И отива да се срещне с един абсолютно безполезен човек. И този човек няма какво да му даде и с какво да се похвали. И знаете ли, искам да ви кажа това нещо. Когато отиваме при Бога, няма нужда да му се пъчим и да се показваме. Но ние сме ценни, защото сме направени. Ние сме създадени, сътворени от Него. И това ни прави изключително ценни. Изключително цени. Тук аз се сблъсквам, между другото, с този проблем, че има хора, които не мога да ги гледам. Ще ми прощавате, че се изповядвам. Има хора, които такива пакости ми правят и ми вредят и са ми врагове и аз съм изкушен да се помоля като псалмиста. Това е моята плътска природа. И как се моли псалмиста? Понеже разглеждаме и псалмия, не само ги разглеждаме, ами сме ги разглеждали и съм ги чел хиляди пъти, веднага ми изниква това отношението на Бог към псалмист, към интересно. Ще ви прочета няколко стиха от псалми. 10 псалом, 15 стих. Струши мисцата на нечестивия, се моли псалмиста. Псалом 17 и 13 стих. Стани, Господи, изпревари го, повали го с меча си, избави душата ми от нечестивия. И още един по-брутален така израз. Дъжте вавилонска, която ще бъдеш, това е Псалом 137, 8 и 9 стих. Дъжте вавилонска, която ще бъдеш опустошена. Блазе на онзи, който ще ти въздаде. Блазе на онзи, който хване и разбие о камък малките ти деца. Ай, ай! Как ви се струва това нещо? Как ви звучи? Брутално, нали? Обаче, всъщност, тук ни се разкрива какво е желанието на псалмиста? Не ни се разкрива какво е желанието на Бога. Но какво е желанието на псалмиста? Който иска възмездие. Който иска отплата. Защото има нечестиви и зли хора. Много зли хора има. Не като нас добрите. И между другото, още една скоба отварям. Колкото повече си размишлявам и се опитвам да разбирам ситуациите и нещата от този живот, започвам да осъзнавам, че моята справедливост е нищожна. И е никаква справедливост. Защото винаги в тази справедливост аз съм главният герой. И аз не зная цялата картина. А се оказва, че аз съм много пъти несправедлив. И то брутално несправедлив. В своите преценки. И в своите действия понякога. И когато сложим божествената мярка, нашата справедливост е пълен буклук, защото е егоистична и непълна, защото не познаваме цялата картина. И затова Павел казва, не пребързвайте да съдите нищо и никого, защото не знаем цялата картина. Бог е който ще съди. Така че, колкото и справедливи да изглеждаме, не сме, а Божията справедливост е невероятна и въпреки тая справедливост, Бог не иска нечестивия да погине. Нечестивия е поканен за покаяние, защото Бог обича грешника и затова дойде Исус Христос. Христос дойде да потърси и да спаси погиналите, да спаси тези нечестиви, които ни лазат по нервите, които искат да ни унищожат. Той дойде да ги спаси тези хора. Дойде и иска аз да имам същият поглед на тях. Да, аз съм лично засегнат от тези, които ми правят пакост. Обаче Бог обича тези хора. Той ги е създал
И това е нещо невероятно. И в тази картина ние виждаме точно това отношение, че Бог не мери хората според това какво са направили и какво не са направили. Колко заслужават, колко велики дела са постигнали. Той ги мери като едни, които е създал и са по-скъпоценни от целия свят. И ни провокира ние да променим виждането си, мисленето си, да гледаме на хората по този начин, че те са скъпоценни. Всеки един човек е скъпоценен, дори той, който изглежда пълен буклук, непотребен за обществото, сакат, куц, дори грешник и вредител. Уникално. И продължаваме нататъка с други въпроси. Какво направи този човек, за да привлече Бог? Или какво направи, за да му покаже Бог милост? Защото виждаме, че в този случай Христос му показа милост. Ами нищо, той беше абсолютно неадекватен. Ние сме паднали, ние сме грешни и понеже сме такива, осъзнаваме, молим Бога и той, айде от него да мине, се смилява. Не. Нищо от това, което прави човек, не предизвиква Божията милост. Защото Божията милост всъщност е естеството на Бога. Бог е милостив. Той е много милостив. И идва да покаже милост, защото е милостив, а не защото човека е направил нещо и ние сме го молили много. Е, това е нещо много красиво и е голям урок и за мен отново. Защото аз искам, когато показвам милост, човека на когото показвам милост, да си плати. Най-малкото като падне на четири крака и моли за милост. И тогава ще му покажа милост. Всъщност, това също е брутална плътщина. Милост се показва не защото някой е заслужил, а защото ние сме милостиви. И Бог иска да бъдем милостиви като Него. И тук ще отваря още една скоба, защото наскоро си говорих с един брат, който е калвинист. И аз нито съм арминианин, нито съм калвинист. Аз съм християнин. Защото тия две крайности са абсолютно човешки ограничения, в които Бог иска, човек иска да вкара Бога. И, примерно, в калвинизма, и то крайния вече като се развие, има теза, че Бог предопределя хората едни. Има такъв скрит указ, в който Бог е предопределил едни хора за погибел, а други хора е определил за спасение. И понеже човек е тотално провален и неспособен да търси и да откликне на Бога, Бог избира към кого да покаже милост и да го съживи, за да може той да откликне, а към другите, понеже никой не заслужава, той избира да не покаже милост. Обаче, тук има един проблем, с който не може да се справи тази теория. И той проблем е, че Бог е винаги милостив. Той не е милостив в определено време и към определени хора, и в друго време или към други хора да не е милостив. Той е милостив към всички. И той е винаги милостив. Той не спира да е милостив, както е винаги справедлив. Той не показва справедливост към едни, пък към други да не е справедлив. Той е винаги справедлив. Той е винаги милостив. И той е милостив към всички. Но някой приема тая милост, други не я приема тая милост. Това е разликата. Защото ни е дал възможност ние да изберем. Понеже оставил в нас жив своя образ. Защото сме създадени по образ Божий и подобие. И ние имаме право да откликнем. Ние не можем да го извикаме и да му кажем, ела ми покажи милост. Той решава да го направи. Но ние имаме правото и възможността да изберем. Дали да откликнем. И във всяка една ситуация в нашия живот, ние имаме поканата от Бога да постъпим правилно. И от нас зависи дали ще го послушаме или не, или ще сме инати и ще се закоравим и ще си правим това, което си искаме и ще си щупим главата. Така че, милостта идва поради това, че Бог е милостив. Бог ни кани в отношенията ни един към друг да бъдем милостиви, не защото другия ще си плати и може да си плати, или ще се промени, а защото сме милостиви. И защото може да простим. Преди
Известно време ходих да пазарувам в месио Бруколаш. И като излязох вече на пазарувал, сядам в колата и акумулатора умрял. Не мога да запаля. И се видях чудо. Какво ще правя сега? Излязох от колата и гледам, до мене спира един млад мъж с хубава кола. Отидох при него и му казах: господине, бихте ли ми дали ток, защото моят акумулатор умря? И той ми каза: не. Не бих ви дал ток. И си отиде. Не си спомням как се справих с положението. Просто не помня. Обаче това го помня. Така ме шокира, защото човека просто беше наясно какво иска да направи и че няма да го направи. И разбира се, аз си казах: о, така ли, Господ да те благо... Не, не си казах такова нещо, разбира се. Въпреки, че нали, човек е изкушен. Да видиш ти сега. Не, не, не. Но... можех ли да заслужа да си платя? Ми, не можех. Е, да, можех и да му платя, да му кажа: дай, ще ти дам някакви пари тука. Не, просто в него нямаше тази мил... Или той не реши да я покаже. Милостта не идва от другия, а идва от нашето решение да покажем милост. Показваме ли милост? Или искаме хората около нас да си платят? Е, вижте, на това се крепи и щастливия семейен живот. Не искаме партньора ни да стане перфектен и тогава да го обичаме. И като се оженят двама млади, те се виждат перфектни, защото се обичат, и като мина малко време, вече не се виждат като перфектни. И, нали, говоря за света, за християните не. И спира да се виждат перфектни и си казват: аз за какво изобщо ще живее с този човек, който е неперфектен? Той трябва да стане перфектен, за да го обичам и да му показва милост. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Ние сме призовани да обичаме и да прощаваме, без другия да си плати. И тогава сме щастливи. И тогава има семейен живот. И между другото, тази година, като се замисля, ние с моята жена правиме 35 години. Още не сме ги направили. Август ще ги направиме. 35 години. И аз съм много щастлив, че моята жена се оженила за перфектен мъж. И заради това сме изкарали 35 години. Аз съм и прощавал на нея много, но тя на мене... нали? Не, не, разбира се, не. На 35 години сме живели заедно. При се, че знаем слабостите си и сме имали много поводи да не си прощаваме, но ние сме си прощавали и ние сме се обичали, защото сме показали милост, любов, верност, търпение един към друг. Независимо от всичките ни слабости. И отново, това е красивото нещо. Абе, Тоши, ко става, бе? Нещо да ти помогна. Има ли някакъв проблем? Моля? На Дани, сина плаче. Дани, къде си? Там ли е? Ами той е някъде горе, измежду... горе в класните стаи. Така че намери го горе. Христос не беше дошъл да търси нещо, за което да се захване, някакъв грях. Той знаеше всичко. И въпреки това дойде, за да покаже милост и любов и да изцели. И този човечец много интересен. Христос го пита: искаш ли да оздравееш? Толкова беше неадекватен, че му казва, не му каза, аз очаквам отговор: да, искам да оздравея. Той му казва: ми няма кой да ме пусне. Може би се надявал Христос да го пусне. Христос не се подразни на неговата неадекватност, но му каза: стани, вдигни постелката си и ходи. Стегни, стани, вдигни постелката си и ходи. И човекът веднага оздравя. Тук виждаме няколко хубави, красиви неща. Първо, силата на Божието Слово. Христос каза няколко думи и човека
оздравя. Другото, което виждаме е, че не се вижда никаква вяра в този човек. Той да се е молил много усърдно за изцеление. Той хабер си нямаше. Да, искаше да бъде изцелен. Той не познаваше Исус Христос. Нямаше никакво познание. Значи, неговото изцеление не се базира изобщо на неговата вяра, на неговото постоянство, на неговото покаяние, ако щете, ами се базира на Христовата милост. И това искам и се моля да разберем ние, че изцелението, което се случва тук между нас, изцеление, което получаваме, не е защото ние манипулираме Бога, а защото Бог иска ние да бъдем изцелени. И то се случва поради Неговото Слово, което изпраща Той, а не поради някакви наши усилия. Нашата вяра се ражда, когато се съедини с това Слово. И другото, което е много красиво и много важно, забелязвате ли силата на Божието Слово? Чрез Божие Слово бяха сътворени световете. Всичко видимо и невидимо е създадено с Словото на Бога. Словото на Бога има огромна власт и сила. Това Слово ние говорим и проповядваме. И каква огромна сила има то в нашия живот, ако ние го приемем с вяра. Този човек, като чу думите на Христос, оздравя. И когато оздравя, стана и почна да ходи и си взе постелката. Думите на Христос го изцелиха. Макар че Христос много пъти казва, твоята вяра те изцели. Но вярата е последствие от Неговото Слово. Тя не предхожда Неговото Слово. Божието Слово има силата. Не нашата вяра. Нашата вяра е реакция на това Слово. Защото ние с вяра не може да измислим нищо и не може да накараме Бога да направи нищо. С вяра просто стъпваме на това, което Бог е казал. Проблема е, че много пъти с вяра си измисляме неща. И искаме да наложим върху Бога неща, които ние сме си измислили. И ние много ги вярваме. Аз много вярвам за апартамент. Аз много вярвам за космически кораб. Аз много вярвам за обувки. Колко е наивно това нещо. Ние вярваме върху това или това, което Бог е казал. Когато Той каже нещо, аз го вярвам. И това е силата на Неговото Слово. Да чуем какво ни казва. Да разберем какво ни казва. И да стъпим на Него. И да не отстъпваме от това Слово. И когато този човек беше изцелен, се зарадва целия свят. Всички бяха много щастливи, понеже Бог беше изцелил един човек. Напротив, много се разяриха най-духовните хора, защото Исус Христос го изцели в събота. И всъщност, може би това е основният фокус на цялата тая ситуация, в която ние намираме всички тия аспекти, за които говорим. Но неговия основен удар е съботата. Защо точно събота го изцели? И тук се отваря още една огромна тема. Какво е съботата? Христос нарочно го изцели в събота. И те го гонеха и го мразеха, защото той изцеляваше събота и нарушаваше съботата. Всъщност нарушаваше ли съботата? Напротив, той изпълняваше съботата. Защото, ако се върнем назад, библейският разказ много бързо ни разкрива как Бог е създал света. Създал го е в 6 дена. И на седмия ден се казва, че Бог си почина и освети седмия ден. Защото Бог си почина от всичките си дела. И разбира се, тук има един... Е много наивно да си помислим, че Бог много се уморил и седмия ден вече си почива. Изобщо не е това идеята. Бог създаде света в 6 дена и въведе човека в седмия, в почивката. Няма да говорим за цифри сега. Това не е целта тази сутрин. Но почивката е онова състояние, в което човек общува с Бога. Бог създаде човек за себе си и го въведе в седмия ден, за да бъдат заедно. За да бъде човек в близко общение с Бога. Не да трепери за утрешния ден. Исаия в 58 глава говори за поста. Какво е поста? Не е човек просто да седи гладен, но да върши Божията воля. И в този пост той включва съботата. Че съботата е част от поста, в която събота, сега ще ви прочета какво ни казва.
Ако отдръпнеш крака си в събота, за да не вършиш своята воля в святия ми ден и да наречеш събота наслада, свята на Господа, ден за почитане и го почиташ, като не следваш своите си пътища и не търсиш своето си удоволствие и не говориш своите си думи, тогава ще се наслаждаваш Господа и аз ще те направя да яздиш по високите места на земята и ще те храня в наследство на баща ти Яков, защото устата Господни изговориха това. С други думи, в събота човек се отказва от себе си, от своята воля, от своите амбиции, от своите намерения, за да върши това, което е Божията воля. Може ли Божията воля е в събота някой да не бъде изцелен, да страда? Божията воля е в събота човек да е свободен. В събота човек да остави притесненията си, защото Бог се грижи за нас. Напразно се труди зидара, ако Господ не съгради къщата. И напразно бди стражаря, ако Господ не опази града. Съботата е много ключов елемент в нашия живот. Тези, които повярваха в евреини, се казва, влязоха в неговата съботна почивка. Ние, които сме повярвали, влизаме в тази съботна почивка, защото сме си починали от нашите дела. Не нашите дела ни изкарват парите. Дайте да не се заблуждаваме. И тук ще вметна още нещо, което е много красиво, гледам, че времето напредва. Обаче, този човек, изцеление, не можеше да ходи. Той не можеше да ходи. 38 години не можеше да ходи. И когато Бог му каза, стани, вдигни постелката си и ходи, той проходи, той имаше крака. Което значи, че Бог ни дава крака. Бог ни дава ръце. Бог ни дава глава, а на някои ни дава и да може да мислим с тази глава. А на други май не им дава. Или те не взимат да мислят. Е, как мога аз да кажа тези мои два крака, които аз съм измислил, тези мои две ръце, които аз съм създал, с тях си изкарвам хляба. Тази моя глава, с която мисля, с нея си изкарвам хляба. Тази твоя глава, тези мои крака са подарък от Бога. Той е, който ни дава хляба. Не си го измисляме ние този хляб. И ако Господ сложи един пръст, нямаш крака. Ама забравяме това нещо. И си мислим, че това ни се полага. И си мислим, че ние сме голямата работа. Ами не сме, ние зависим от Бога. Ами ние от себе, от един от друг зависим, страшно. Ако няма хляб в магазина, дето го е изпекал пекаря, ако няма транспорт или спре тока, оп, изведнъж виждаме колко сме зависими. Даже един от друг. И тази гордост и наглост, не знам на къде отива. И съботата всъщност е точно това. Да каже, аз завис от моя Бог. Моите благословения идват от Него. Това не значи мързел. Това значи едно дълбоко богопочитане. Че Той е и иска да сме с Него и да имаме едно дълбоко общение с Него. Близко общение. И да го почетем, като не вършим своите амбиции, своите неща, но покорим живота си на Него, като знаем, че това е най-доброто за нас. Неговите планове са най-добрите за нас. И да се отпуснем и да не живеем страх. Тогава си отият тия депресии. Чета, че COVID докарвал страшни депресии на някои от които са разболели от него. Депресията не идва от нищо друго, освен от неверието в Бога. От глупавото неправилно мислене. От лъжите, които са се набили в главата ни. И когато ние сме в мир с Бога, смирени, има благодат, има наслада. И тогава идва всичко друго. Така се изпълняват думите на Христос. Преди всичко търсете Божието царство. И всичко друго ще ви се добави. Просто ще ви се добави. Няма как. И накрая завършваме с това, че Христос отговори. Отец ми работи досега и аз работя. И това е нещо много красиво. С две-три думи искам да ви кажа, че винаги съм си мислил, че Бог ни е направил и ни гледа сега какво правим. Той ни сътворява като бебета или като Адам. Адам сътворил Адам и след това от него предава на всички живота си.
И ние така като бебе сме сътворени и Господ седи и ни гледа. Всъщност истината е, че Бог продължава да ни сътворява. Бог продължава да ни изгражда. Той ни е направил физически, направил ни е духовно. И през всичко, което се случва в нашия живот, Той твори върху нас, като върху едно невероятно произведение на изкуство, като един шедьовър. Всичко, през което минаваме, е Божието действие в нас. Ситуациите, в които Той ни поставя, хората, с които Той ни среща, ни извайват, както гранчара извайва гърнето. Значи до ден днешен и до последния ни ден Бог ни оформя. Всичко, с което ни сблъсква, е Неговата четка, с която ни рисува. Или Неговите пръсти, които ни оформят. Е, това е нещо уникално. И до края на живота ни Той ще ни оформя. Ще работи върху нас. Защото Исус казва, Отец ми работи до днес и аз работя. И това е много насърчително. Бог има участие, не само участие, но Той оформя този свят. Този свят не е изпуснат от ръката на Бога. Не е хаос. Но този свят следва строго определеното действие на Бога. Това, което ние можем да направим, е да се покорим на това действие. Да бъдем съработници с Бога или да бъдем бунтовници. Когато сме съработници с Бога, ние имаме мир. Ние се смиряваме. Ние намираме мир, когато се смирим и сме съработници. Когато сме бунтовници, сме в депресия. Сме в объркване, в страх. И въпреки всичко, Бог продължава да работи и да извършва своята воля. Затова поканата е да виждаме в Христос съвършенството на Бога и да ставаме като Него. Да уважаваме човека, да го обичаме, да го приемаме, не защото има заслуги, а защото е Божие творение. Да сме милостиви, защото Божията милост е в нас, защото сме приели Неговия характер. Не някой да ни плати. Да прощаваме и да не търсим възмездие. Да обичаме въпреки греховете. Да сме простителни, да сме протегната ръка. И да стъпваме на Словото Му. И да позволим това Слово да има могъща сила в нашия живот. И да сме съработници на Бога. Защото Той и до ден днешен не работи. И да бъде Бог в нашия живот. Защото наистина Христос е Божия Син, въплътение Бог, който се отказа от всичко. Прие образ на слуга. Стана послушен до смърт. И то смърт на кръст и Бог го превъзвиши. Му даде име над всяко друго име. И ние сме в Него благословени със всяко духовно благословение. Амин. Бихте ли се изправили да се помолим? Отче святи, молим се Твоите думи да ни трансформират. Твоите думи да бъдат животворящи в нас. И Твоята църква да бъде могъща сол и светлина. Църква, която променя този свят. Църква, която отразява Исус Христос. Моля се за това, Господи. Моля се, нека да се изпълваме с Твоя ентусиазъм, с Твоята сила и да няма нищо, което да ни спре. Да няма сила, която да обесили Твоето действие в нас, но то да се засилва непрекъснато. Моята молба е за тия, които са наранени, които не само физически са наранени, ударени от болест и особено от тази пандемия, този вирус. Но те моля за всички, които вътрешно са наранени, наскърбени, които са огорчени, които мразят, които не могат да простят, които търсят някой виновен за своя живот. Моля се да им дадеш това вътрешно освобождение, тази прошка, този мир, който идва от смирението пред Теб, от покаянието и от Твоето присъствие. И да ги завърнеш в своето тяло. Моля се за тия хора, Господи. И те моля ние да не се изпълваме с омраза, с гняв, с отмъщение, но да сме меки, нежни, милостиви, както си Ти. Така че хората, които идват да намират приемане, любов, прошка, търпение.
в нас. И нека Твоето дело да расте могъщо в нашата страна. В името на Исус Христос те молим. Амин. Амин. Слава на нашия Господ!